Пратката ми от Jim Beam дойде. Ножица. Yes, моите! Не знам къде започна. Дали започна от дрехите или започна от храната. Мисля да започна от дрехите и след това да показвам храната с новите дрехи. Новия анцук на Jim Beam. Бял! Бял! И Лелята ще го среже. Мисля, че може да работим с това нещо. Ето го. И има един комплект. Бам! Това също е много яко. Има качулка. Аз според мен на високо момиче би стояло бомба. Просто аз съм 1,63 и крачолите са ми малко дълги. Какво е това? О, взех си чанта. Доста широка чанта, между другото. Има вътрешен джоб. О, няколко вътрешни джобове. Next. Тези панталони бяха широки и затова си ги взех. Пише им шестица. Малко по-ниска талия са, отколкото би ми се искал да бъде. Материята е много мека, разтеглива е доста еластична и в същото време е сравнително дебел плат, което е добре към предстоящите месеци, тъй като все още не е тежко лято. Валче, покажи го. О, има мишка! Мога да я нося и аз. Който ме познава, знае колко съм заребена по ядковите масла на Jim Beam. Затова... Най-якото нещо на света е Хезелнат Bueno. Има вкус на буеното, киндер буеното в магазина. Ако не вярвате, че сме заребени по ядкови масла, може да погледнете тази лека колекция тук. Повече не успях да хвана. Разбира се, за къде без water loss, който свърля водичка и нямате целули. Спрей от авокадо. Авокадото има много висока степен на горене. Брашно от бадем и брашно от овес, за да мога да правя сладки неща, които се намират в книгата ми 100 алтернативи. Това е. Сега да ходим да си скъсяваме анцузите.